Bifarmasi ви представя Aquasource. Супер антиоксидант е истинска суперхрана, съчетаваща патентования екстракт пикнодженол с уникална комбинация от билки и каротеноиди. Тази мощна формула подкрепя имунната система и помага на организма да се възстанови от физически стрес. Мнозина вярват, че силата му се крие в механизмите против стареене. Тайната на Aquasource супер антиоксидант е в съставките. Житните кълнове предлагат разнообразие от антиоксиданти. Органичните водорасли осигуряват хранителни вещества като бета-каротин и хлорофил. Пайкнодженол, екстракт от кора на морски бор, поддържа кръвообращението. Водораслите Dunaliella salina са богати на бета-каротин. Екстрактът от червена боровинка подобрява микрокапилярната циркулация, а зеленият чай и витамин Е предпазват клетките от оксидативен стрес. Съдържащият се пекнодженол е един от най-силните антиоксиданти, известни до момента. Aquasource, супер антиоксидант, подпомага възстановяването от физически стрес, особено при спортисти, и допринася за нормалното кръвообращение. Освен това, той поддържа правилните когнитивни функции. Aquasource. Супер антиоксидант е идеалният избор за тези, които търсят естествена подкрепа за здравето си. С уникалната си комбинация от съставки, той предлага мощна защита срещу оксидативния стрес и подпомага цялостното благосъстояние. Изберете Aquasource за по-здравословен и активен начин на живот.